Уважаеми господин Председател и колеги, моля да поканите министъра на отбраната господин Стоянов да вземе отношение по въпроса. Все пак вносител на предложението е служебният кабинет на президента Радев, той го представлява тук, а не сме чули нито дума от името на вносителя. Господин Стоянов, вчера по същия начин над 5 часа стояхте в залата и не казахте нито дума за мнението ви по отношение на износа на оръжие за Украина, а след това говорихте в кулоарите. Тук сте, защото това е най-висшият орган в държавата, парламента, и като вносител на предложението, моля да вземете отношение, да го аргументирате, да кажете коя от страните, в какво отношение права или не, иначе ние ще спорим дълго. Но все пак е хубаво да чуем решението на вносителя, който е служебният кабинет на президента Радев и вие представлявате тук в момента. Благодаря, госпожо Нинова. Съгласно